Когато ние стартираме един бизнес, ние искаме още в началото да сме определили, освен нашия бизнес план и как ще се развиваме в следващите 5 години, е много хубаво да започнем да определяме и каква ще бъде нашата exit стратегия. Какво означава exit стратегия? Трябва да имаме план в даден момент какви биха били условията, за да излезем от даденото предприятие. Защо е важно това? Защото, когато аз консултирам различни бизнеси в България, много често се сблъсквам с идеята, че един бизнес се е развивал повече от 20, 30, 40 години. Собствениците вече са готови да излезнат от бизнеса, но няма на кой да го оставят. Може децата да не искат да го поемат като бизнес. Може би искаме твърде висока цена за бизнеса, който сме изграждали. И тези бизнеси малко по малко просто умират, без ние да имаме стратегия за излизане. Затова е много хубаво още в началото ние да имаме ясен план при какви условия този бизнес ще бъде успешен и може да го продадем или да направим нещо с него. Но ние винаги трябва да имаме такава стратегия. Това е много важно и е един от първите въпроси, които аз, когато влеза на консултации, задавам на различните бизнеси. Просто нямат отговор на това. Те си мислят в момента как да изкараме приходи, как да сме на печалба, но наистина не се замисляме за бъдещето. Какви ще са условията ние да кажем, това беше бизнес, който исках да развивам, развих го до ниво, което исках и мога и вече съм готов да излезна от бизнеса.